Άντε, μέτρο. Че аз съм някой, излез от ролята си на герой. Познаваме се с теб отдавна, но света е станал твой. Кажа ми, добре дошъл в рая ми, как така ме караш да вярвам в измислените истини и твоя малък край. И къде? Да докаже, че си повече от тези тук. А дали тега се чувстваш важен или някой друг? Някой друг. Може би отдавна си забравил, този път подаваш ми ръка. Питаш ли бе откъде ти помня как се казвам аз? И къде?